Здравейте, приятели! Аз съм Миро, а вие сте с канала Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една страхотна рецепта, която според мен е перфектна за зимният сезон. Става въпрос за говежда яхния по-бургундски. Така е известна в чужбина. Защо се нарича по-бургундски? Защото е характерна за този район, приготвя се с доста вино и се получава един плътен наситен сос, който, повярвайте ми, е уникално вкусен. Реализираме това видео с подкрепата на нашите партньори от Вила Ямбол и тяхната страхотна серия вина Кабиле. А сега, нека да готвим! За задушеното ще ми трябват, разбира се, говеждо месо, като за съжаление в магазина нямаха достатъчно количество от това, което е за готвене и е по-мазничко, затова се наложи да си взема и ябълка, която е доста по-суха, но се надявам, като се смесят двете, да си стане достатъчно мазничко и вкусничко. Ако имате възможност, изберете шарено месо, тъй като тази мазнинка по време на дългото готвене започва да се топи и прави месото изключително крехко и сочно. Ако ви е сухо месото, например шоу, вайсбрат или нещо подобно, със сигурност няма да имате чак толкова добър резултат. Пред мен вече съм нарязал и зеленчуците, които ще са ми необходими. Това е една глава лук, два малки моркова, като може би ви прави впечатление, че съм ги нарязал доста дебели. Това е защото не искам да се пюрират за 2 часа по време на печенето във фурната. Малко селари или целина на български, чесън, ще ми трябват за овкусяване дафинов лист, доматена паста, която ще направи така една много хубава карамелизация по дъното на тенджерата. Като стана дума за тенджера, най-накрая ще мога да си тествам чугунената тенджера, която си купих като коледен подарък миналата година. Надявам се да се получи доста добре. Ако не разполагате с такава, може просто да минете всичко през стоманен тиган и след това да изсипете в глинен гювеч. Предимството на тази тенджера е, че може директно на нормален котлон да се готви и да се пържи в нея. Имам и малко брашно, което ще уплътни нашия бульон и, разбира се, бекон. Всъщност бекона има много важна роля в това ястие и след малко ще видите защо. Като течността в рецептата може да бъде вино плюс телешки бульон или само вино. Има рецепти, които стигат до 2 бутилки вино, но това са доста големи дози. В моят случай аз ще използвам около 300-400 мл. Много пъти съм ви споменавал, че виното, с което готвим, трябва да бъде и виното, което пием, т.е. да е качествено, защото неговият вкус оказва сериозно влияние върху крайният резултат, в случая на нашето говеждо задушено. За тази рецепта аз съм подбрал сорт сира от Кабиле и смятам, че ще се получи доста вкусно. Дали е така, ще видим накрая. Сега нека да се захващаме с готвенето. Тъй като аз вече съм си направил заготовката от зеленчуците, преминавам директно към бекона, който е около 250-300 грама. Трябва да го нарежа на дълги тънки ивички с дебелина около 5 мм. Аз помолих в магазина директно да ми направят слайсовете на машината с дебелина 5 мм. Затова сега просто го прерязвам ето по този начин. Тази форма на нарязване е известна като лардонс на френски. На български не мисля, че има точен еквивалент, но предполагам, че доста лесно може да се ориентирате в момента по картинката. Като по принцип тази рецепта може да започне още от предния ден с мариноването на месото в голямо количество вино. Но ако нямате възможност, може директно да го направите по начина, който аз ще ви го покажа. Плюса на мариноването за поне 12 часа през нощта е, че киселината във виното започва да разгражда протеина в месото. А втората така важна част е, че месото пък овкусява виното, както и другите подправки, които може да сложите към него. Например, малко мащерка прясна, дафинов лист, зърна черен пипер. И по този начин ястието става с още по-богат вкус. Но, както казах, дългото готвене от 2 часа също ще свърши много добра работа и дори да не го мариновате предварително, няма да е грешно. Нарязвам месото на ето такива едри късове, малко по-големи от една хапка, тъй като, както вече споменах, ще се готви достатъчно дълго време. Мога да започна готвенето, като слагам в студената тенджера бекона. Ако не използвате такава тенджера, просто в достатъчно голям тиган, където да може да съберете всичко на един ред. Аз слагам в студена тенджера, за да може мазнинката от бекона съвсем лекичко да си се топи и той да започне да се запържва до златисто в него. Това ястие може да ви се стори на пръв поглед доста сложно за приготвяне, но да не забравяме, че все пак е от френската кухня. Запържваме бекона, след като стане златист, го вадиме и си го оставяме на страна. Той ще влезе отново в ястото чак накрая. След него запържваме месото до златисто, махаме го и идва ред на зеленчуците, които запържваме в последователността лук, морков, накрая слагаме целината и чесъна, след което доматеното пюре и брашното, връщаме месото, слагаме си виното и бульона и вече може да влезе в фурната за 2 часа. След няколко минутки бекона вече си е стопил мазнинката и мога да го извадя. По дъното на тенджерата започва да се образува
прекрасният фонд, който ще ни даде и вкуса в последствие, когато го деглазираме. Ако мазнинката от бекона ви се стори малко или не намерите хубав бекон и изобщо няма да използвате такъв, може да сложите малко допълнителна мазнина, за да не ви загаря тенджерата на сухо. И сега в силно сгорещената мазнина мога да изпържа до златисто месото. Ако се наложи, го направете на два пъти. Тук при месото е важно да не бързате да го разбърквате, за да може наистина да хване много хубава дебела карамелизирана коричка от всяка страна. Няма нужда да се готви дълго, просто ви трябва силен котлон и търпение. И втората партида от месото е готова, така че мога да го извадя. И сега директно мога да добавя лукът. До момента не съм солил нито един от продуктите. Може би някои от вас ще се запитат, важно ли е това за пържване на месото и не може ли да се сложи директно сурово. Важно е, защото тази карамелизация много подобрява вкуса на крайното ястие. След като лука поумекна леко, добавям морковите, заедно с целината директно. Ако не намерите целина, не е фатално, може и да я пропуснете. Косявам с 2-3 щипки сол. И след като се позапържат и те да се освободят от ароматите, вече ще добавя чесъна, както и доматеното пюре. Докато зеленчуците се позадушат, нарязах чесъна и мога да добавя и него. Изсипвам и доматеното пюре. Или може да използвате също така и доматена паста, което и от двете да разполагате, ще ви свърши работа. Доматеното пюре се позапържи за около 40-50 секунди и сега прибавям брашното. Брашното има изключително важна роля, то ще уплътни нашия сос и след това ще бъде изключително вкусен и ще покрива така хубаво месото отвън. Остава да погася с червеното вино, като аз добавям около половин бутилка. Както казах и в началото, тази рецепта изисква доста големи количества вино. Между другото, това вино, Кабиле Сира, тази година бе определено за най-доброто вино от България на един от най-престижните световни винени конкурси, Мондиал ди Брюксел, а марката общо е спечелила над 24 медала в различни световни състезания. Това най-вероятно се дължи на факта, че Вила Ямбол произвежда своите вина в район с традиции в винопроизводството още от древните траки. А сега да се върнем към ястието, което вече доста сгъсти, така че мога да върна месото и да добавя малко топла вода, тъй като не разполагам с телешки бульон. Ако вие имате хубав домашен телешки бульон, може да използвате него, като идеята е течността да покрие месото. Добавям водата. Тук гледам да не става прекалено много, тъй като искам да е плътен бульона. Тук аз връщам и бекона, защото искам да се готви заедно с говеждото, но ако желаете, може да си го оставите настрани за края и да декорирате чинията с него, тъй като е много приятен и хрупкав. Добавям си дафинов лист. Ако разполагате с прясна мащерка, може да сложите листенцата от 2-3 стръкчета. В противен случай добавете няколко щипки сушена. Овкусявам и с прясно смлян черен пипер. Ще опитам бульона, за да видя как е на сол, тъй като до момента съм солил само зеленчуците, но бекона също е така доста солен. Така че не бързайте да слагате кой знае колко много сол. Определено ще има нужда от допълнително. Сега вече мога да вкарам ястието за 2 часа на 165 градуса в вече загрявата ми фурна. Нашата телешка яхния или задушено, или гювеч, както искате му казвайте, уха е просто невероятно в кухнята. Сосът много добре се сгъстил и уплътнил благодарение на брашното. То може да видите сосът колко добре се уплътнил. Прекрасен е. В доста рецепти, между другото, препоръчват, ако сосът ви не е достатъчно гъст, да отседите месото и зеленчуците и да го редуцирате, но в нашия случай, както виждате, е прекрасен. Сигурен съм, че и месото вече е достатъчно сготвено и сега ще проверя с помощта на две вилички. Тук по този начин, с раздърпване. Ако месото почти без съпротивление се разпада, значи яхнията ви е готова. В противен случай върнете за още 30-40 минути в фурната. Оставям месото да почине на страна и през това време ще направя една добавка от гъбки и ето тези мини перлени лукчета, които се продават в буркани като туршия. Може би ще се запитате защо не ги сложихме директно при месото. Причината е много проста. Гъбите и лукчетата буквално ще изчезнат. Ще се стокат от дългото готвене, затова е по-добре да ги направите
няколко минути преди да сервирате, да са в масълце изпържени, супер златисти и просто да ги сложите отгоре върху месото. А месото ще сложа върху канапе от картофено пюре, което вече съм подготвил. Ако вие се чудите как да си приготвите картофеното пюре, тук горе в дясно ще ви оставя линк към моето видео с пълните подробности. Здравей от мен, приятели! Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да го споделите с всичките си приятели, за да могат и те да си приготвят това страхотно ястие. Ако имате нужда от идея пък за вкусно греяно вино, тук горе в дясно ще ви изскочи едно линкче и може да видите нашата рецепта от миналата година, която се получи просто перфектна. Ще ви очаквам отново в следващото видео, когато пак ще приготвяме нещо вкусно, а то тогава си пейте си едно хубаво винце от Кабиле и се насладете на приятната компания. Чао, чао!